Vay be, tekeze bir girdi. Посетителите на Демир Баба. И още хора идват. Репортари. Добър ден, откъде сте? От кой град идвате, господа? От Русе? О, вие идвате от най-елитния град. В коя част на Русе живеете? Централните хали? Оле, вие сте ми комши, бе! Я да видим, тук има още зрители на BTV. Вие откъде сте? От Тодорово. От Тодорово? Къде се намира то? До Исперих ли? Да. О, аз не съм го чувал, обаче съм ходил там. Вие откъде сте? Аз съм от Русе. Да, Рус, ние сме много далече и затова не се познаваме. Вие откъде сте, госпожо? От Средселци. Средселци. Ето още посетители на Демир Баба. Те са от Кошарна, бе. Познах ги аз. Учите ли, работите ли, с какво се занимавате? Учиме. Учите, вие сте малки още. Да. Кой клас си? Девети. Девети, о, ти? Осми. Да. Виж аз как познавам. Вие с какво се занимавате, господине? Безработен съм. Безработен, социално слаб ли сте? Да, да. Елате при братовчет ми Ахмед Доган да го прави там за помощи. Ето едно малко хубаво детенци, да е живо и здраво. Хей! Abba nerede abba anne nerede kaldı be canım? Христо Ботев. Христо Ботев. Чакай.